Ела тук. Чакай, ще ти покажа с един. Кой е ще? Един. Ела, да ти била. Че котката умря. Не умря ми Не нещо. знаеш, ще умре. Но нещо чакай, прибиха ли кучето? Чакай. О, чакай сега, не. Чакай ти пазна един, дето. По-кротък. Това е показно. Дето. Айде. Той сам се нарежда. И ти стискаш, така? И лекичко, даже понякога и така засмуква, че се дърпа. Гледай как седи. Гледай го. Гледай го, какво прави. Да, мам. Лапай. Понякога и не пускат мляко. Ама понякога, като много бързат, си плюят млякото. Излиза им. Понякога да прави цок. Колко пъти го храниш, не? През 3 часа ядяха, като бяха по-манинки. Сега 4-5 чинеска обърка ги нахранихме през 1 час с баща ми и им дадахме малко почивка, че щяха да гръмнат. На 4 часа ядат. Да.